Здравейте, казвам се Диан Михайлов и съм член на организацията вече година и половина. Какво за мен е ISEC? ISEC за мен е изживяване, експириенс, който задължително всеки един трябва да изпита и без който, честно казвам, живота няма да е същия. Благодарение на ISEC аз успях да направя от себе си човек, такъв какъвто искам да бъда, а не копия на някой друг.